Отново на доктор Тошо Дончев за думите. Той в различни формати ги е казвал, макар че сега с това точно напомняне за бъдещата 90 годишна на Ласло Наги или Ласло Наги всъщност наистина ни подсказва един възможен следващ форум. Искам да ви благодаря на всички вас, които сте тук. Тази вечер наистина ще премине малко необичайно, защото ще се опита да съчетая две различни теми. Темата за Унгария, в това, което съм писал, било то като художествени или научни текстове, и новата ми книга "Българската литература и началото на 21 век". Започваме сега по първата тема. Ще започна с някои от стихотворения, които са инспирирани от Унгария, от унгарската история, от унгарския свят изобщо. В книгата ми "Истински истории", която излезе в далечната 2000 година, имам две стихотворения за Унгария, така да се каже, две унгарски в кавички стихотворения. Ще ви прочета едно от тях. Едното. "Други граждани, друга история. Български спомен за унгарската 1956". И има следния епиграф. "Какво не казах през 56-та? Няма и не може да има по-голяма самота от самотата на един народ, изоставен от Европа в собственото й сърце. Няма и не може да има по-голяма забрава от тази, да забравиш собственото си сърце, Европа. Този гроб е добре ограден с желязна решетка, като детско креватче, би казал Превер. Нощем там някой плаче. Малък ангел в клетка носи тънки криле, шлем от вятър и звездна жилетка, а над него в небето сред млечни вълни чудна гледка. Бели лунни акули хвърлят златния си хайвер. Как умира живота, как се ражда смъртта. Ти, мой ангел, расти, порасти и размахай криле на тежали. Скоро в твоето креватче ще лумнат горчиви цветя и в очите ти демон, възвишена, любочена смърт ще запали". Книгата, която всъщност изцяло дължи възникването си на Унгария, е "Кафе поеми", която реално написах там, докато заедно с съпругата ми Боряна обитавахме Будапеща. Тя там беше аташе по културата и печата в посолството на България. Посолството на България в Будапеща. Кафето и неговия изкусителен език открих по време на свободното си реене по улиците на Будапеща през 2001 година. Трябваше да дойда в самата среда на Северна Европа, за да усети изваяната лекота на изкуството да пиеш кафе. Кафенетата Жербо, Централ, Морик, Моцарт все още личат строгите линии на бившата империя, омекотени от спомена за спокойните жестове на свободното буржуазно общуване. Кафето и коктейлите от кафе, които предлагат там, крият някакъв друг поглед, през който светът изглежда аристократично лек и възвишено вкусен, изискан, но и достъпен. Това предлагат големите черни очи на порцелановите чаши, в които свети неочакваната поетика на кафето. Когато се надвеся над тях, виждам лицето си. То ме гледа от тъмната сърцевина на кафето и разбирам, че малката чаша е побрала бездна, в която всичко е по-дълбоко. Когато помръдна устни, долавям, че говоря странно, различно. Това е кафе поетика, в която движенията стават по-бавни, гласът по-тих, мислите по-внимателни, сърцата по-чупливи. Едновременно съм там и ме няма. Целият съм вдаден в удоволствието, а някак астрално кръжа над него. Отдавам се на тъмната течност, но продължавам да вдъхвам упоителния мирис, вкусвам насладата, но оставам да се рея горе,
поханната пара. Това всъщност, за онези от вас, които не знаят, защото вероятно не всички познават тази книга, това са малки стихотворения, писани по рецептите на кафетата и кафе-коктейлите, предлагани в тези 4 будапещенски кафенета. Така че това, което ви чета, са обиграни лирически рецепти за правене на коктейли от кафе. Така че обикновено казвам, когато ви чета публично на хора, които за първи път слушат, че могат да си извадят химикалка и да записват. И да направят тези кафе коктейли. Не са фалшиви, ще стане. Почти всички съм ги опитвал, освен. Дебюси. Така се казва, това е гореща кафе поема в кафене Морик, което между прочим вече не съществува. Кафе и естествено още течна и бита сметана. Да не забравим мляко. Още какво остана? Нещо забравяме, сякаш май ни обягва нещо тънко и рядко, истинско и горещо, нещо, което напомня смях на жена в лагуна. Крем фастъчен, изтънчен, като сърце на струна. Венецианска целувка, също гореща кафе поема. Кафе, сироп от клен, свенливото ти любопитство пали, отново орехов ликьор, сметани хвърлят сянка над сумрачни гондоли, над площадчета и пеещи канали. Тук всеки има своята целувка, своите вкусни танци. За господата весели венецианки, за дамите венецианци. Бела Италия. В кафе в прекипяла прегръдка с ликьор амарето, под шапка отбита сметана в екстаз. Какво става в чашата? Всички чуват морето, сякаш напуснало своя ренесансов атлас. Чуй, кипи Адриатика слънчева. Как да я спрем? С тънка тайна, на тъмен и дъха батен. И едно стихотворение в проза или есе "Светът в кафене Морик" или "География на кафето". Светът е в стъклениците по здрачните витрини. Зърна, изронени от тъмните и светлите пасажи на африкански и латински слънчеви градини, в едно зърно като око на плюшен котарак в последната квартира на майка и на татко се крие цялата Америка, щастливо южна. В друго Африка, поръсена с кафеникавата захар на Сахара, топи се точно под провесения нос на Гибралтар. Зърна от думи, думи от зърна. Спомен от Париж, Уганда Будишо, венецианска целувка, Етиопия Сидамо, карибска загадка, Рио Гранде, виенска разходка, Гватемала Амате. Така пътувам по стъклените глобуси, побрали океани от кафе, минавам из плантациите пълни с песните на още несъбудени берачи и наблюдавам златоперите Кариби се плъзгат по смълчаното кафе, под силна Гваделупа окото ми изтича от възхищение, под мека шапка дреме Мексико, пиратите на Корсика заспиват в Ром, кафето ги събужда. Жена ли свети там? Или брегът на слоновата кост ме разиграва върху шахматната дъска от мляко и кафе. Там бялата кърлица е английската, а черната кърлица е дошла от някой остров Фиджи. И ако сред зърната бързо зърна огромното, червеното петно е нерушимия съветски, под който се е сгушило свенливото зелено петънце на моята България, разбирам, кафето е изтинало, атласът стар. Но стъклените глобуси са други. И вече знае. В захарницата блести Сахара, в солницата е Солун, Балканите потънали в песни и шербет кипят като джезве и пръскат аромат на гъста и убийствена любов, която завършва винаги с любов и чакат следваща любов да я събуди. И трябва да прескоча чак към нос добра надежда, да продължа надолу, да пия айс кафе от Антарктида между пингвини с вежливи папионки, за да усетя, че светът е повече от мен и повече от нас и повече от всеки. Така започвам да се кланям на Буда, да паля пещите в пеща, да посрещам в Прага всички, които се събуват, за да влязат в Истанбулската джемия Света София и прекрачвайки да влязат в София в някои от виенските салони на България, където сметаната е повече от нов алпийски сняг, или да влязат в Анкара, в старо турско кафене, да се събудят и изтръскат бутуша на Италия, напълнен с Адриатики и слънце, и пак да тръгнат. Тогава всички ще се чудят
как Европа куца с единия бутуш. Накрая идва ред на тъмна Индия, където кафето се римува с нощ и нож. И после златният Цейлон, обвит в английски целофан, навярно подарен на малка уличница от пиян моряк, преди да отпътува корабът, разхвърлените Филипини, с онзи див копнеж по едрите очи на някаква невярна фамагуста. И така все по-нататък в океана от кафе, все по-нататък в упоителния път, докато целият изчезна омъглен в астралната далечина, наречена Австралия. И по-нататък. И еспресо зима. Върху силно черно кафе, няколко капки, сладък шоколадов сироп. Вали, смътен унес над любовите кратки, там, където димят силуети вслед есенните мъгли, уж я постигаш, но все я губиш твоята вечна любима, докато рукне накрая сироп от бял кокос, като снежен небесен откос, право в сърцето на безлюбовната зима. Браво! И три стихотворения от частта на последната ми книга със стихове София Берлин. Цикъла се казва Австро-Унгария по водата. Тук обаче австрийската част я отрязвам. Настъпва 1848 година. Свършва Първата световна война веднага след това. И остава само Унгария. Посещение в марципанения музей в Сент-Андре. Как така историята е толкова сладка? Как така императорите под езика ми се топят? Героите никнат горди в бюстове от марципан, паметта се отлива в удоволствие бяло. И ето, парламентът избухва в неоготическа палатка, разпъната на брега на марципанения Дунавски океан. Виждам принцесите крият в пази от бял шоколад, писмата си извезани с винетки от кокос и какао. Франц Йосиф, Мария Тереза, Хунеди и Беатрикс, тримата влъхви, ракоци, Силона Зерини, цялото кралско воинство в марципанен микс, кош от петюфи и всички мъже на унгарските си родини, те са тук напуснали тържествения станиол. Едно стъкло ги дели от върха на езика и само да стане с градус по-топло. Ще рупнат флут, карамбол, ще потекат и крале, и корони, и герои, и никой. Присядам в кафенето с глава от сладост замаяна и поливам достъпното минало с много кафе и ме облива страх сред изяществото и изобилието на марципана. Не мога да погълна цялата тази история, изваяна и пияна от захар, убийствено сладка и дискретно мълчима. Отиваме към 1956 година отново. Унгарски комплекс. Или какво видя съветският посланник Юрий Владимирович Андропов в Унгария през прозореца на 1956 година. През прозореца на посолството негово превъзходителство гледа как се люлеят на лампите тайните полицаи. До вчера на тъмно, сега светят. Някакъв зъл и щастлив народ пее победа. Кой беси нашите славни момчета? Залостете вратите, свържете се с центъра. Колко още свобода искат унгарците, негодяи! От светещите бесилки плъзва нещо невидимо и се свива в сърцето на железния Юрий и съска. Дай ми този народ. Като фойерверк кръвта му ще пръска. Бавни надежди в реките му ще налея. Ще расте тишината в очите му, мечтите му ще е сива като лицето на Владимир Илич в мавзолея. Нека в сърцето ти мъст кълни, гледай бесилките вън и помни. Дай ми Чехия през 68 година, Синеока и Руса. Ще я науча как се обича смърт с човешко лице. Може всички народи да мразят твоя народ. Не ги пускай и им сипвай в паничките кръвчица и млечице. Нека в сърцето ти мъст кълни, гледай бесилките вън и помни. Юрий храни нещото, то лапа, расте в стръмен глад като екватор около малкото му сърце и пее. Дай ми глезена на Рудолф Нореев, ще лети сакат. Дай ми оне българин Марков, ще му засея бяло жило, заспало в острието на бавен чадър. Нека вдигне спокойната смърт нежна главица и ще звънне пчелата на правдата, бърза съчма в сърцето на ябълковото ни земя и ще раснат дървета с корони и танкови гасеници.
Нека в сърцето ти мъст кълни, гледай веселките вън и помни. Юрий напусна Унгария с много памет и с нещо невидимо излюбено от нощните лампи. Той поглъщаше дезертьори и диверсанти, смилаше капиталистически лами и далай лами, и днес долу в гроба на Юрий нещо блести. Едно змиевидно сираче плаче. Бог да прости. И последното стихотворение от мен тази вечер. Площад Октогон, Будапеща. Това е площада, на който си обявяват среща много влюбени хора в Будапеща. Не знам тук. Чакали ли сте унгарските мъже присъстващи тук да кажат? Да, попа. София. Всяка вечер от 8 часа на площад Октогон един мъж чака една жена. Рози, афтершейв, гел. Стойка на състезателен кон. Страхът, че няма да дойде, го прави по-смел. 8 ъгъла са това. От всякъде може да се появи. И той се върти по посока на всеки. Защото така се чака жената. Сърцето ти да кърви от бясно очакване. Да ти е тежко, но да дишаш леко. Първи ъгъл. Малка нимфетка с клин. Втори ъгъл. Тромава фльорт с децата. Трети ъгъл. Майка, баща и син. Четвъртият ъгъл. Една баба и вятър. Пети ъгъл. Дългокрака води питбул. Шести ъгъл. Туристка си води фотоапарата. Седми ъгъл. Изискана дама я води един цървул. Осмият ъгъл. Само вятър. Но не идва жената, която трябва да дойде. Октогон е виновен, този осмоъгълник на пустотата. Само 8 надежди пълни с вятър. О, ако имаше 9 ъгъл, тя щеше да се появи.